Здравейте, вие сте с мен, Тома Киров, и днес ще ви покажа най-добрата презентация на най-добрият и най-купуваният телефон в целият свят. Нека да ви го представя. И телефонът е Nokia. Така. Така. Сега ще ви покажа хората без Nokia. Ето, заповядай, дръж ми Nokia. Така. Хората без Nokia, без... Дупка! Добре, че аз съм огромен късмет. Изключение, че си измърнах обувките. Абе, имам огромен късмет, че си измърнах обувките. А ако бяхте с Nokia, това нямаше да стане. Нямаше да стане. И нека ви покажа как сега. Ето това случайно детенце тук се минава. Той заобикаля дупката, защото е умно. Ама тия големите хора. Е така. Ето го Nokia. Пускам фенера. Сега. Дупка! Май да си! Дами и господа, това е това е нещото, което най-много спасява човека от дупки, от които могат да го обрекат на гибел. Благодаря ви за гледанията или за гледането. Харесайте ни в YouTube. Nokia!